Ама не бе! Трябва малко да го подредя в главата, ама... Ама как се почва това, бе, Джано? Почването е най-трудно. То не е набеля. Така. Габрово и малко Търново. Двамата се срещат в Пловдив. Студенти по медицина. Тя, чувствителна и нежна натура. Той, добронамерен странджански джентълмен, в кавички. Откъдето и да почва всичко, 1973-та, майчената отроба. Със сигурност оттам започнах и аз. След като попих цялата любов и обич от баби и дядовци, от първи клас, бум, в Стара Загора, квартира под наем. Тогава лекарите имаха нормално ниски заплати, не че сега са много високи, но потребителските кредити не бяха много популярни по онова време. Стоян на уроци по Укарина, в Пионерския дом. След като я счупих заради тази проклета гравитация и трябваше да я платим, кариерата ми като укаринист рязко приключи. Приключи, ама баща ми имаше китара и аз проявих нездрав интерес. Ролков магнетофон, грамофон, Елвис, Битълс, Литъл Ричард, Twist Again и рок-н-рол. Пак се озовах в Пионерския дом. Учителят ми по китара, Бог да го прости, каза, че и това не е моят инструмент и горещо препоръча инструмента кларинет и... От солфеш на солфеш, независимо от времето в Бангладеш, влязох в музикалното с кларинет и невиждан копнеш. Hello, Луи Армстронг! Hello, Бени Гудман! С една дума, Hello, Долли! Здравей, нов свят! Мечтите на човек кога започват? От много малко дете ли? Или по-късно идват? С осъзнаването, че си личност ли? Какво значи личност? Всеки човек ли помни себе си от момента, в който има реален спомен за мечтите си? Сякаш е едно мъгляво усещане, докато не ти просветне в сърцето какъв искаш да станеш. Да станеш, че аз не съм ли бил, бе, Джанам? Бил съм имал аз желанието да свиря в биг бенда на Вили Казасян. Помня много добре Людмил Георгиев и неговия кларинет. Тази моя мечта и стечението на обстоятелствата с гордост ме направиха част от Swing Dixie Band Габрово. Това стана възможно с пълната любов и подкрепа на неговия ръководител Манол Цоков и семейството му. Джазови мелодии, рифове, музикални линии. Попътувахме в България, из Европа и дори до Калифорния и назад. За времето си да свириш в Сакраменто беше голяма работа.
най-големия Dixieland фестивал в света. Бях обявен за най-младия музикант, който е участвал някога там. И все пак бях 10-ти клас, очите ми отворени към ново и вълнуващо, а годината 1990-та. За един младеж на неговата улица слънцето засвети по-силно. След Колумбовото ми стъпване на американска земя, отговорно реших, че всичко там е джаз и че там ми е мястото. Обратно тук в нашата си действителност направих записи в пионерския дом, този стожер на моят път, и ги изпратих в Berklee College of Music, Бостън, Масачузетс. При цялото им уважение ми приеха с половин стипендия. Другата половина е друг етап от живота ми. Ето на, добрах се! Living the American Dream! Езикът се учи, новият свят се покорява. Стоян пие кола и разсъждава. Готови ли са янките за Роянов? Ще взема да питам, познавам един наш човек, българин, който беше избягал в Америка.
Милчо Левиев беше известен джаз музикант в родината и навън. Бяха ми казали, че може да ми даде насоки как да си помогна с така нужната ми втора вноска за колежа. С Надежда вдигам телефона и казвам: «Ало!» Отсреща на Надеждата отговарят: «Абе, защо ме занимавате с такива работи? Няма как да ви помогна». А, тук не трябва да ги занимаваш. Добър ден, сър! Искам да кандидатствам за работната позиция. Sure bark and bear, rare son. Музикант, сър! Джаз кларинетист. Уча в Бъркли. Teddy bear, yes. Teddy bear, care about the flavor, guessing, care about the son. Аз, нали, понеже съм музикант, творя и се надявам. Can lay the curveball in the refrigerator, can't ball the curveball in the cash. Oh, why can't you see? Като долди. We're care lavender, we're share dispenser. Караличев. Да, чел съм го. Sure bark and bear, right? Умерена. Teddy bear? Аз съм българче! Carolyn Bell? Хамал! Хамал. В музикалното училище още от дете се научих на дисциплина. За да постигнеш резултати, трябва постоянство. AKA Трай бабо за хубост, един вид. Основните закони за свободата на изразяване. Ако слушаш Бах и после си пуснеш Стравински, ще осъзнаеш, че дългият път на еволюцията на свободата се случва бавно, но славно. Този принцип е и в джаза. Защо Колтрейн би свирил едно и също, в кавички, дълго време, което за невъоръжения слушател би изглеждало гневно, агресивно даже. Защо ли? Ако се върнете и чуете младия Джон, ще разберете как е усвоил законите на музиката и стандартната импровизация, за да може да си позволи после онази свобода. Така е и с Пикасо, Брус Ли, така е и с Панчо Владигеров. Така беше и в Америка. Между многото работа, водовъртежа на битието, борбата за оцеляване и търсене на място под слънцето.
между реалността и мечтите. Три семестъра бяха покрити с физически труд, но обучението едва започваше. Ако си гладен, ще ядеш. Стига да си наясно с това, че няма безплатен обяд. За да го разбереш, трябва да го преживееш. It's a ping-pong business. Както хвърлиш топката, така тя, топката, се връща обратно към теб. Един от първите уроци, с които се запознах, беше, че освен за всичко, за което може да съществува сегрегация в щатите, има и такава по отношение на банковата сметка. Dollar is king! И то асла! Ако правиш малко пари, живееш квартал с хора, които правят малко пари. Така е от самото начало. Просто е. Всяка жаба отива директно в гьола, който може да си позволи. Така живях 8 години, без документи, но с вяра в великия разум. Hard work, стиснати зъбки и умруци, усмивки като all you can eat, джем сешени с приятели по мазета и клубчета, съжителство в картина с паспарто и малка нощна музика. Музика е джанам. Сред всичко това тя, музиката, се прокрадваше, побутваше ме, напомняше за себе си постоянно. Изправите, погалите, пъти бие два шамарата да не се замисляш много-много. Така се дишаше. Цел му трябва на човек, за да върви напред, да вярва, за да продължава. Spirit on! Bunka na dvinča, tele mondi, čuka mi ne bondi, ke pa seka, daš ti mi seha, majni zviga, kaka mi namiga, te periča, bunka na dvinča, tele mondi, čuka mi ne bondi, ke pa seka, daš ti mi seha. Ja sam za kje šuk sam patira, pa kje se me saman tako šakira, pita i za kompas da plasira, kje ti da si kao mentira. Ja sam za kje šuk sam patira, pa kje se me saman tako šakira, pita i za kompas da plasira, kaže ti da mi da si tamo na mentira. Boske le Bože, ko da deš, като слънче по небе, ти блестиш и се въртиш. На резинета фарконски цигар, машен, гидарота ми фатига, не се плаши мадам, it's okay, на част на маги банди котей. На резинета фарконски цигар, машен, гидарота ми фатига, не се плаши мадам, it's okay, а част на банги банди today. Ти не трябва да ти шах,
А1, А2, А3, А4. Bombastic, Mr. Fantastic. Ganjana bikine sombaye. Asam bege mani mantalam. Ganjana bikine kompanye. Sitay maga manka tarmagan. Ganjana bikine sombaye. Asam bege mani mantavan. Ganjana bikine imanye. Sitay maga maueta gestan. Go to America. Защо мона го на гол то холерика? Защо мона го на гол то Америка? Защо мона го на гол то холерика? Заделил малко пари от честен труд, събрах съмишленици музиканти и записахме първият ми албум. От английски Spirit, дух и On напред. Spiriton. Обединих възгледи и опит, различни и съкровени, мои и привнесени, религиозни и земни в едно. Разбрах това. Само любовта придава смисъл на всичко. На спомените, на оцеляването, на музиката, на взаимоотношенията, на следите ни. Така и срещнах човека, с който да я пазя. Любовта. Мястър се ве, теменуги продавате ли? Бомбони ли? Ами теменуги, цветя или бомбони имате ли? Бомбони имаме, теменуги. Те ли списание теменуга? Не продавате списание теменуга? Ама смисъл не е излязло в брой или... Ще кажете ли какво е за вас свободата? Думата свобода, как я разбирате? Ако някой го пита какво значи свобода, какво бихте му казали? Нищо. Теменушки продавате ли? Теменушки в момента не. Изкуствени цветя са при нас по принцип. А изкуствени теменушки? Ми имала съм, но в момента няма. Добре. Добър ден. Добре. Книги за теменуги имате ли? Теменуги не. Как вирее теменуги? Не. Няма за... Имаме градинските цветя. Ето. Но за теменушки, специално за теменуги, няма специализирана книга? Не, няма. Няма. С дух напред срещнах красива дама по повод корицата на албума ми. Трябваше ми помощ за дизайна на обложката. Как да се сети човек, че впоследствие ще е от основна роля за дизайна на живота ми? И така
жената с име на цвете сложи новото начало. Може би на моята осъзнатост. До този момент вече бях свикнал или по-точно бях се примирил с американския живот. Неговите багри и обществените норми, с които бях в несъгласие, ги бях подтиснал и заключил в една папка дълбоко в душата си. Щото няма пълно щастие, наля? Мислех аз, че пустата Америка е най-високата летва за добър и качествен живот. Да работиш, да предпазиш каквото имаш, да градиш в новия свят. Хубаво, ама, както и Бряма казва, Господ едно дава, друго взема, my friend. По-късно разбрах аз, че щастието и хармонията не са в определени държави, а с определени хора и в нас самите. И така, моята теменушка от Родопите, живяла в Пловдив, по-настоящем в Бостън, Масачузетс, ми даде един от най-важните отговори в живота ми до днес. Има пълно щастие. Стига да знаем къде аджеба да го търсим. Да, аз предполагам, че така, там като хора на консултации, на такива неща, те ще ми кажат. А, всъщност аз ходя, а за сега ми говорят само, нали, за бременността, за тези неща, иначе за бебето, още рано. Да, и после... Ами, какво? Че и аз се... Доста имат българки бремени. Вие ще раждат. Не, отпознатите нямам, обаче там, където сме в болницата, има още една българка работи при Татяна и тя ми разказва, колкото много българки има тук, идват бремени. Покажи ми го, къде е той? Тя. А, тя ли? Виктория. Да, така нарекохме заедно слънцето. Знаехме, че ще ни води, усещахме някак, че всичко ще подреди и всяко лошо ще отмие. Разбирахме, че много нови въпроси ще зададе и отговори на тях ще има. С раждането на дъщеря ни се роди и другата онази свобода – да преценяш различно, по-обективно. Някой от нас, теменушка, трябваше да се прибере в България, за да сподели радостта от събитието с хората, отгледали ни с толкова любов и грижа. Аз като вече легален American guy и с право на пътуване сред нас двамата, бях избран от семейния съвет за текущата мисия. Десет дена в майката земя, която не бях виждал от години. Прав е бил колегата Ран Босилек за майчина милувка, сетих най-напред. Бяла спретната каштурка. Друго се диша, Джана.
Свободата. Еди хаз кричала. Аз да приказвам. Сокър се, ака ни казвам сама слипка, кари кън гълъс ма. Ако се вечем, познари материал, се вечем мари, люмбур, марфа. А, водата е по дури, ми жавам по дури. Умбра, живеем, ако ма гриня цел живото. Стара завода са нехубави цели. Те са български цигани. Те са почти чисто български християни. Айт, сон, сене, дудже, дуд, шенг, рекек, шенг, рекек, шенг, рекек, шенг, рекек, сон, сене, дудже, джик, сон, сене, дудже, джик, сон, хане, дудже, зудже, джини, джа, хоба, бини, да, чинг, рекек, шенг, рекек, бом, рекек, шенг, рекек, бом, рекек, шенг, рекек, бом, рекек, шенг, рекек. Ти си, ти си. Луда по тебе, ще се стана жива рана. Луда по тебе, а? Сладка женичка. Ти си. Женим, се мичам добър муж. Чанам, друго пичам, стига се вляст от мен. Чанам, се ним, анам, се мичам добър муж. Чанам! Аз те моля, стига се вряз след мен, джанам, друго. Смисъл няма, придат чащи след мен, джанам. Аз те моля, стига се вряз след мен. Ами чуваш ли петлите? Чувай. Петлите чуваш ли? Пеят са бали. Чувам ги. Нали като пеят, на кои чуваш? Тези в 5 часа или към 6 часа повече? Или към 7 часа? Кои? Към 5 часа. Е, мама, диди. Какво, ще ми спеш една песен? Мани, аз не мая. То си ми да, шенле сунже, сунже, били дже, лодже, бала дже, шана до сая. Малкото как се казва, малкото? Марика. Марика. Сладворана. А, те, да скуи, дик сосеро. Сладворана. Байде, че баш гриба. Не, моето, моето. Мале, бе, са бай, сей, дешла. Сурди шила лади мърда. Сурди шила лади. Ели джумпа. Там месят хляб, хляб. Добре, е, отиваме там. Оща там, ръплицо там. Ясна жак. Ja, der Rausch. Ja, was soll? Ja. Ja, das ist.
тя, колко интересно става в тя. Това е също интересно. Божествената искра в човека е правото на личен избор. Затова избрах да съм тук. Сега. И да бъда. Животец, ама кой ти го дава? Ама небе. Hey, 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 hey
Yeah!